Здравейте! Този клип ще е много бърз, защото имаме гости и гледам съм така по-навре. Сега, докато се разглеждах във Фейсбука, видях една картинка, поради която ми стана нещо отвътре, не знам как да го обясня. Обаче нещо изключително неправилно. Примерно, минава едно така пълничко момиче, като мен. И примерно във втори клас нормалните килограми бяха 20-25, 27 най-много. Обаче аз ще тежах 30 кг. Затова всички ми се подиграваха. Слон, кит и какво ли не. Тази картинка се виждаше едно така дебело момченце, но за да не се подигравам и 3 други момчета, които му казваха кит и му се смееха, а то плачеше. Ето това е изключително неправилно да си подигравате, защото и вие не сте изключително тънки. Не сте толкова. По тази логика, по-пълните трябва да ви викат клечка за зъби и да ви вдигат с едно котре и да правят така с вас. Точно това е смисъл. И така, това беше, затова исках да направя този влог, защото ми стана изключително неприятно да видя тази картинка, публикувана във Фейсбук. И пише сподели, ако си против това. Знам, че си просят споделяния, харесвания и коментари, но аз поделих. Защото това е изключително неправилно. Не за да им правя още повече. Не за да им правя още повече споделяния. Или какво ли още не. Защото го смятам за изключително неправилно. Искам повече хора да го видят. И за да не го правят. И така. В следващия влог ще е с една моя приятелка. И така. Това беше